Славч. Петър Емилов Цецов. Росен Павлов Павлов. Okay. Диляна Георгиева Горанова. Никол Огнянова Славчева. Преминаваме към ниво Breakthrough. Габриела Даниелова Иванова. А тук имаме една малка кандидатка на сертификат, ще изчакаме мъничко да порасне. Анжелина Бориславова Борисова. Ниво Level 1. Ивайло Теодоров Илиев. Вероника Сергеева Прокопиева. Поздравления за Вероника, тя не за първи път излиза на този подиум, за да вземе сертификат. Левел 2 Кристина Георгиева Ковачева. Ивелина Боянов Петрова. Мартин Георгиев Лозанов. Левел 3 Красимир Красимиров Василев. Браво на Краси. И Левел 4 Грета Бориславова Любенова Стойнева. Поздравления за Грета, това е малката претендентка. Сега пристъпваме към сертификатите на университета Кембридж. Започваме с най-ниския, така наречения първи сертификат, First Certificate of English. Веселин Борисов